треньора на Локомотив Бруно Акрапович. Господин Акрапович, в навечерието сме на историческия финал между Ботев и Локомотив. Мнението ви за предстоящия сблъсък? Да, много се радвам на този матч, много се радвам за хора у Пловдив, около Пловдив. Цяла Българска да е един такъв дерби, кой има големо значение и за наши фенове, и за фенове от Ботев, да е възможен, да са момчета от двете отбора омогучили тази възможност и виждам код играчи и хора около клуба да има нека енергия, която е за всички нас нова, енергия, която е позитивна, която сме виждали вчера на тренировка, енергия, която искам да играчи вземат позитивно, да не се притесняват и да своя качество покажа на матча и да всички бъдат доволни. Искам да е матч фер, да имаме хубав матч, да покажем футбол, да то бъде в първо план, а другите неща да останат за това. Да. Какъв е залогът на този матч според вас и във вашите очи? Залог е голем, залог е престиж в града, залог е за играчи енормно голем. Радвай се всички за този момент. Много неща сме направили да върви напред, много неща сме направили да отбор игра на той ниво, който сме показали често. Залог е купа. Това е футбол и всичко. Да. Може ли съперника да се счита за фаворитета, тъй като те са в горната половина на таблицата, имаха по-труден път до финала, като цяло и са по-обигран отбор? Може, съгласен ли сте с това, не, че те може да се така смятат за фаворите? Ако гледам табела или ако гледам нормално, всекой ще каже да е той фаворит. Ако гледам история на футбол, на всекъде, цяла Европа, на цял свят, фаворит, такива мача да нямаме. Аз следвам да моят отбор има също качество и ако не и по-големо. И то ще покажем на мача. Имате ли проблеми с контузини? Хвала на Господ. Жонглирали сме се ситуацията много дълго време. Скривали сме някакви неща. Не беше лесно. Картони, някакви ситни контузия. И оправили сме се. До вчера бяха всички окей. Да. Имате ли план как да се справите с Тодор Неделев? Човек, който реши миналото дерби, като цяло може би най-добрият футболист в отбора на не само на Ботев, ами и България. Всекой клуб, кой игра против Ботев, първенствено мисли на Тодор Неделев. Всички знаем негова качества и негова възможност и от стандартни ситуации, които пасови в последната причина, които са много опасни и всекой трябва да се подготви, да анализира. Аз давам нека моя мнение как да се оправим против такива неща. Ами правителството трябва да гледаме себе, трябва да гледаме наши качества и ние имаме играчи, на които пътим трябва да пазим. Канал 3. Господин Крапович, Пловдивско дерби, финал за купата, имат ли нужда от още мотивация вашите футболисти? Според мен няма. Нещо по-големо. Мислим, в този момент в България няма да играш един дерби. Сигурен съм, че ще ходят 15-20 хиляди хора в Пловдив, това говори всичко. Колко е интерес на всекъде, като минам до града, говорим с хора и не са много теми. Значи, нека додатна или нека още екстра мотивация, мислим да не е нужна. Само трябва да се оправим, да тази мотивация да не става негативна, да притисък, който си прави играчи сами на себе, да не става по-голем. Да то 20 лева. Има глоба от нас. Телефон на гоним погрешно време, 20 лева. И да то напрежнение, кое сигурно има и в себе, и не мога да изчакам мача, да го вземем като нещо позитивно и да то покажем на мача. Изключително голяма еуфория относно публиката и на двата отбора, така че ще бъде един действително футболен празник. Какво искате да кажете на феновете и на едните и на другите? Че искам да са гласни, искам да подкрепя своя отбор, това ще сигурно ще прави. И искам да презентирам всички заедно в футбол в Европа.
всички давай мнение на български футбол, да се да инициираме нещо много позитивно за футбол, за град Пловдив, кой е град на култура на тази година, значи всичко, което беше възможно да позитивно се презентираме с града, с футболни клубови, е тук и сега искам да в тази атмосфера върви напред, да всичко как да бъде, да остава позитивно и да презентираме футбол на най-добър възможен начин. Да. Началото на сезона победихте на Коматево с един по-затворен стил, стил, който така разчита на контратака. Това ли ще е Локомотивът и в този матч? В то време сме имали други проблеми и бяхме принуждени да играем този стил, малко по-дефензивно. След някое време се оправихме и имахме разполагане по-голяма част от играчи и променихме стил на игра. Мислим да не е момент да се криеме. Мислим да е момент да покажем своя права лица. Тоест Локомотив няма да играе дефензивно в финал, как да разбираме? Точно така, че да вземеш купа, това да караш гол. Караш гол, но трябва да играш офензивно. Не да фърлиш всичко напред, ами контролирана офензива, да кажем така. Успяхте ли да докарате отбора до оптимална форма, както искате за финала? Говоря, защото последните три мача след загубите казахте, че не сте в добра форма, но за финала ще бъде в оптимална форма отбора. Аз опитах се да давам шанса на много играчи да тази ситуация с жълти картони и червени картони да е жонглиран, как съм казал, на най-добър възможен начин, да не останат всички играчи на разполагане за този матч. Било ми много лошо да някой играч, кой снуе такъв матч, да според може би моя грешка или грешка от судия да не присутства на този матч. И поради това сме давали шанса на много футболисти, кои не бяха отпърпвани, ами добиха се шанса да показват своя възможност. И пред всичко, мислим, много трудно беше да кажеш на играчи, е сега този матч против Септември е толкова важен, рискирайте всичко, да може би да липсвате в финале, ами против Септември ще се покажете това. Значи то не е начин и не би трябвало да бъде. Има един цил, кой е толкова болен, да много друго време може да профитира Локомотив Пловдив от това, ако свърши позитивно. И искал съм да имам всички на разполагане. Ошболт или Аралица в предни позиции? Или двама. Други въпроси, колеги? Да, ясно ли сте с става на съперника на Ботев, с който футболист ще излезе? Имате ли така яснота според вас? Мислим горе-долу да е ясно. Как ще колега направи тактика? То са техни сладки проблеми, как и мои. Може да бъде изненада, ами горе-долу мислим 10 играча, ако фолим. Може да не сте 10, може да познаете. От 11-те 10 може да познаете на Ботев. 100% 11 може да колега промени един повече. А готови ли сте с вашия състав в финал? В глава, да. Ми има още 2 тренировки. 3 до матча. Така да на 100% не може да бъдеш сигурен, ами свои идеални състави имаме вече в глава. Ще тренирате ли в София преди матча или всички тренировки са тук? Ако имамо... Утре тренираме в 11 часа тук, пукваме за София. И всеки път, ако имаме матч на вечерта, тренираме в сутрин, рано, 8:30. Ако времето е лошо, просто ли е за Локомотив това? Ако бъде вървидеш? Мислим да не вървидеш, така прогноза показва. Поготвили сме се професионално. Не, защото един отбор е малко по-техничен. Може да се промени. Кой отбор е по-техничен, сигурно вие журналисти имате по-добре. Всички имаме свое мнение. На кой е предната тази, ако е дъжд, на кой не. Дъждът има значение и дъждът става война на терена. Иначе харесва и го шпагата да правят. И така. Собственика подготвя ли черно-бял автобус? Открит. Поготвя. Всичко е поготвя. Не пропущаме нищо случай. Кажем, радвам се всички,
Сафанън вчера беше уникално, толкова подкрепа. И радвам се да всички заедно на същи цели. Други въпроси, колега? Доспи, ще тренирате, да? Доспи всеки ден.